Глоби за почерпени пешеходци. Идеята на депутата от БСП Татяна Буруджиева разбуни духовете и се превърна в една от най-обсъжданите теми в България. Възможно ли е това да стане реалност? Ще разберем от Ивайло Везенков. Добър вечер. Добър вечер. Това наистина беше една от най-коментираните теми днес в всички социални мрежи, както и в интернет форумите. Според предложението, всички участници в движението, които са употребили алкохол, трябва да бъдат санкционирани. Това трябва да се отнася не само за шофьорите, но и за пешеходците и велосипедистите. Така смята депутата от БСП госпожа Буруджиева. Иначе през миналата година са станали повече от 2000 инцидента с участието на пешеходци. Днес опитахме да се свържем с КАТ, откъдето да вземем повече подробна информация в колко тези случаи са били виновни пешеходците, но работният ден свърши. Така информация така и не получихме. Иначе, през изминалите няколко месеца, откакто по големите кръстовища се слагат така наречените повдигнати пътеки, драстично са намалели инцидентите с пешеходци. А иначе по темата за новото предложение и как тя се приема и от пешеходци, и от шофьори, както и от специалистите, следващия репортаж. Санкциите за употреба на алкохол трябва да са еднакво строги за всички участници в движението, убедена е депутатката Буруджиева. Истината е, че пияни, независимо дали са шофьори, дали са велосипедисти или са пешеходци, предизвикват пътно-транспортни происшествия. В Асоциацията на пострадалите при катастрофи, които всекидневно се сблъскват с редица казуси и инциденти, са доста изненадани от предложението. Няма как пешеходците да бъдат проверявани за алкохол. Няма такава практика никъде по света. Няма и логична мисъл в това предложение. Предстои предложението да обиколи няколко кръгли маси, преди да стане ясно какви нови текстове ще влязат в новия закон за движението по пътищата. От КАТ отказаха коментар. Пресичат на неподходящи места, като са пияни, неразумно претичват. Защото просто тия са, какво ще бъдат пияни пешеходци. Човека напил се, с какво да си пребере? Да лази ли какво? Трябва драгери на всяка пешеходна пътека, което не е нормално. Винаги се взима задължително алкохолна проба на водача, но много рядко се взима алкохолна проба на пешеходеца. Освен това, не е забранено да се разхождаш, употребил алкохол по тротуара и да си вървиш. Смятам, че не може да носиш отговорност максимална и единствено ти като шофьор, защото е имал някой пиян човек, който в тъмнината или както и да било. Всичко е много конкретно. Промените предвиждат още велосипедистите да не могат да се движат на места, където няма велоалеи. Няма велоалеи на повечето места, няма велоалеи. На мен също ми се случва доста често хората да ми правят забележки, обаче просто като няма къде да карам, няма как да мина. И още едно от предложенията – пътниците в таксито да се возят само на задната седалка. Съвсем скоро започва широко обсъждане на въпросните предложения. Дали те ще станат факт, предстои да проследим темата. А иначе вече започна и акцията "Алкохолът не е добър шофьор". Ивайло Везенков за революционните промени в Закона за движението по пътищата. Благодарим ти.